Sinjaka, Roman, Romanović, Romančuk, Obrčije, Zrenda, koje je gotovo bratstvo od Moskovska. Roden do grad Stri, Moskov, na 3. juni 79. Спортен инструктор, боксира от 2000-та година при треньора Мелче. Носител на световната купа, второ място на световния шампионат, второ място на шампионата на Европа. Ринг свободен. Трети рунд. Thank you.
Thank you.